И от една история за любовта към България отиваме в Казанлък, за да ви срещнем с един човек, чиято добрина, надяваме се, е заразна. Става дума за автоинструктор от Казанлък, който обяви, че подарява шофьорски курсове на младежи, чиито родители не могат да си го позволят. Кой е този човек и защо го прави? С него сега ще ни срещне Георги Манев. Жоро, здравей! Здравейте, това е Иво, представям ви го и неговото веро, че винаги е време и може да се прави добро. Каква е идеята ви да подарите шофьорски курсове за деца, чието семейства нямат финанси или пък имат други проблеми? Доброто първо, идеята ми се роди тук преди седмица-две. Просто искам да направя така, че деца, които нямат финансови средства, да могат да достигнат до мечта на шофьорска книжка, защото в днешно време е изключително необходима и отваря възможности, хоризонти. Говори абсолютно, шофьорската книжка и колата са част от ежедневието ни. Може би така и много семейства нямат или се задъхват във възможността да направят такъв подарък на децата си. До някъде обаче усещате разочарование. Какво се случи след като социалните мрежи публикувахте и номера си, направихте апел, нека да съберат такива деца? До някъде се получи един обратен ефект. Обаждат се доста хора, които имат възможност, според мен, буквално искат да спестят пари. Други от така написаното са прочили само думата безплатен. Почват да ме питат кога била томболата, как да се запишат. Изобщо не са вникнали. Но така съм се спрял. Има вече две деца, които смятам, че заслужават да бъдат част от тази кауза. И така ще смятам с тях да продължа и да стигнем до края. Може би трябва да кажем и това, че ако искате да помогнете на Иво, намерете тези деца. Най-вероятно семействата им и самите деца няма да се свържат с него, но можете да му помогнете. Още едно дете може да получи тази шофьорска книжка. А винаги е време да правим добро, нека така да завършим. И това наистина, както каза и ти, Марина, бъде заразното добро за всички онези, които искат да правят такива добрини. Жоро Манев, благодаря на теб, благодаря и на Иво. Действително, дано доброто да е заразно, но дано и да не злоупотребяваме с него, за да има повод да се случва то и по-често. Благодаря ви и на двамата.